Давай. Давай. Ехо, ехо, къде се държиш, Веник? Много добре се държиш там, браво, моето момчето. Айде и ти. Айде, сега ти се качиш, айде. Сега като спре се качи ти, качете са двамата. Яка ли, Анче? Ака ли? Измили се дупенците. Спре обаче. Я погледни, бабка си. Не са бити, бе! Не са бити, бе! Ехо, слоничке, какво правиш, слоничке? Дай на бъцико, на слончо, на слончо и слоничката. Я да видим нашите детица. Пауза. Ехо! Тука насам, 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 браво! Ей, яздачи! Яздачи! Внимавай! После ще се върнем, трябва да отидем да направим снимка на батките. Слез! Няма, слизай, после ще се върнем. Отиваме да ти направим снимка. Ай, дойде ли? Айде, дойде ли?